Кома гледаш? Ко гледаш, бе? Жена ти да роди таралеж, да не можеш да го погалиш. Синтът се роди, синтът те доведе. Жена ти да роди стоножка, да не можеш да разпомниш на маратонки. Мараба, аз съм Кондио Мармарина от Филиповци. Значи тък му дойдох тук в Созопол, защото баба ми има юбилей, става на 25 и гледам всички хора идват назад, викам ще дадат някой лев. Како, дай някой лев му! Виж по-голямо сърце имаш. Тази как даже с две сърценото, даже малко се вижда. Значи никой не иска да дава на нас ромите, бе. Да знаете, ще се оплача на комисията по дискриминацията в Страсбург. Значи, ако не бяхме ние ромите, веднага ви казвам, България нямаше да се класира на световното в САЩ 94-та. Сега ще питате, що веднага казвам. Ето Лечков, чист сливенски ром. Трифон Иванов, чист търновски ром. Стоичко, чист... Ай, той не е ром, абсолютно повече от цяла ромска махала. Защо мислите, че Барбатов не играеше редовно Манчестър Юнайтед? Защото не е ром. А на негово място пуска гони дребнички е чичеретото. А той какъв е? Чист масен мексикански ром, да. А Уейн Рунито в Манчестър, от него по-голям ром да не кажа циганин няма. Сега ще кажете, не може Уейн Руни да е ром, защото е бял и рижав. Ми той си се бял и руса на ром, нали? Кара Дембеле, където беше в Левски, само са прави на французи. Иначе от Гара Горна Оряховица. Другбата, Дидие Другбата пък от Челси ми е братовчет. Баба му ми се пада майка по бащина линия и Чичо по майчина. Той като малък не беше толкова черен. Ма без да иска фана-две огорени жици. И се получи тази фантастика, която е в момента. Клоника Пътлажан. Леля му Шукрие за малко се побърка. Прекръсти се на Шакира. Започна да издава албуми и кючеци и да стана по-известна от Бонито, която пък Бонито е сестра на Боно от YouTube. Папа, как можа толкова тъпо име да измисля оркестъра си, бе? Да беше украстил Санто Кан, Тутан Камон, Виагра. Сега искам да ти виждал съм, бе. Сега искам да ви кажа, че искам да ходим в Америка, защото президента е наш човек, Барак Обама. Чист карнобатски ром. Жена му се казва Барака. Обаче не искат да ме пускат, защото съм имал много деца. 15 имам деца, 18-то той на път. Ама за всичко виновна е шето, жена ми голям миндил, бе. Значи още първата вечер, като се легнахме и вика, майше, да носи девствена. Тя ми каза, но ма надали. Като почна да ражда, не може се запре, бе. Значи ходихме на доктор и доктора вика, значи Кондио, нека да пи хапчета. Викам, пи, първото дете така стана. Лекара ми вика, Кондио, слагай презерватив, викам, служи, второто дете така стана. Той вика, спри да спи с нея, викам, спрях, третото дете така стана. Голям индил, бе. Искам да ви кажа, че сега ние сме много спортно семейство. Аплодисменти за Самсунг, бе. Ще имам Самсунг. Кратал съм го. Искам да ви кажа, че цялото семейство сега ще се явяваме на Олимпиадата след няколко години. Ние сме много спортно семейство. Значи брат ми Хасан ще се явява в категория мятане на меден кабел в каруца. Той беше окръжен шампион за февруари и март миналата година. Леля ми Мусаибе ще се явява в категория 300 метра спринт с трамвай на релса под мишницата. Майка ми и баща ми ще се явяват в категория синхронно сваляне капак на шахта. Рекордът им е 5
от 6 улици за 4 минути. Сестрите ми Фатме и Хозардени, които пускат от Олимпиадата. Щото няма 12. Па са бремени. За втори път. Значи тъщата голям цвер, бе. Сей такива мустаци, па няма още 18. Тя ще се явява в силови категории, тигане на тежести. Двете ни под една вишница, а по другата дограмава дървена. Дядо ми, той много запазен на 33, ще се явява на Олимпиада за ветерани. Висок скок от тераса, със сателитна чиния под вишница и видео между зъбите. Плескайте, бе! Много спорно се сега, благодаря ви, аплодисменти за Самсунг. Дайте, бе! Сега да различавате обръци, благодаря ви за аплодисмент, това беше всичко от мен, Димитър Рачков, благодаря ви. Може да ставате, да бъдете здрасти. Страхотно, който е страхотно, и да си сърди, който се обичате. Да държиш право, приятно изказване, парите ще ви здраве, аплодисмент за Самсунг. Приятно изказване, благодаря ви. Аплодисмент за нас. Сега настъпи дългоочаквания момент и е време за томбола, затова ще поканя прекрасните две дами при мен и очарователния господин Стефанов.